Жадно зазяпан в тишината на вятъра, през последните 50 наблюдавам любимия си прекрасно романтичен крайбрежен ареал. Очарователно спокоен в своето лятно безгрижие. Неусетно превръщащ се в средностатистически забутан европейски градец. Все по-обезверени и смазани хорица, измислени герои и изкуствени палми. Фондове, партийки, ордени, клубове, ложи, фалшив обществен живот и стакан от интриги, лицемерни приятелства и болни амбиции, пълен с комплексирани гелмета на амкьори. Без лице и характер, с унищожени паркове, превърнати в нужник за духовни джудженца, безлична архитектура с откраднат дизайн, бетонни грамади от кичозно неориентиран мутро барок. Зачеркваш история, настояще и бъдеще. Загубен в пространството град, на изчезващи с времето природни хабитати, романтични оазиси на духовна хармония, самобитна култура, традиции и местен фолклор. Толкова много усилие и ресурс за похабено парченце вселенска секунда.